Мой гост е Христо Христев. Преди това да кажа, че съдия Петко Петков, когато познавате от гостуването му и в това студио, който е от критиците на статуквото в Тимида, включително и на главния прокурор Цацаров, съдия Петков е спечелил на първа инстанция обжалването на отказа да бъде назначен за преподавател в Националния институт за правосъдие. Това не беше направено от Висшия съдебен съвет, въпреки че съдия Петков притежава качества за такова назначение в този институт. Скандала на деня се появи чрез запис в YouTube. Стана известно, че главният прокурор Цацаров е поканил на разговор, за да критикува некого да е Сашо Дончев, собственикът на Овергаз и издател на вестник Сега. Чуйте Дончев. Неговите думи са по време на среща с Дамския бизнес форум на 30 март. Аз бях поканен на среща с главния прокурор преди две седмици, за да ми кажа, че моето поведение започва да става неприемливо и нетърпимо за него. А че какво е това, дето аз подкрепям Да, България? Какво е това, дето моята телевизия BIT, в която моят приятел Сашо Диков го е привърнал в централен образ и разбира се, вестник Сега е Комарницки. И аз огледам, викам, абе, вие какво искате да ми кажете? Ами, казвам ви, че даже господин Филчев ми каза, че съм много мек в реакциите. И аз викам, добре, ама той е същия господин. Да, и викам, той господин Филчев прати барети. И какво се случи, като ги прави? Какво последва? И викам, аз не съм, и да ви кажа, и да ви информирам, аз нямам нищо общо с тази партия Да, България, освен това, че познавам Христо Иванов. Нямам нищо общо с BIT, освен това, че с Сашо Диков сме карали ски и сме ходили по гачата. Това е вярно. И този нахалник какво ми казва? Ама аз не смятам, че вие нямате право да го правите, което на мен, нали сещате след всичко, което вече ви казах, каква ми беше... Да, да. И аз викам, вие какво се обяснявате? Аз не ви се обяснявам, аз ви информирам. След като тази институция си позволява да ме заплашва, вие разбирате ли в какво общество живеем? Това беше важен запис. Мой гост е доктора по право Христо Христев, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Защо е важно това свидетелство? Ами защото на фона на много други подобни остри въпросителни, които се нижат вече години наред, стои въпроса, ако тези факти са вярни, ако това нещо се случва, има ли изобщо правова държава в България или не? Тъй като правовата държава предполага от една страна определени основни права, които имат всички, включително, например, господин Дончев или който да е друг в негова позиция. От друга страна, равенство на гражданите пред закона. От трета, обективност прилагането на закона, било що се отнася до прокуратурата, било що се отнася до съда. Какво означава главният прокурор в една иерархизирана и централизирана структура на прокуратурата, с тая култура, която нашата прокуратура има още от преди демократичните промени, да отправя покани, да провежда политически разговори и да взема отношение с така подобен тип заплахи, както и да го гледаме към граждани по отношение на техните политически позиции. Това няма нищо общо нито с демокрация, нито с правова държава. Още повече опира до медии. Опира дори до по някакъв начин цитат на небезизвестния бивш главен прокурор Филчев. Вижте, проблема с прокуратурата не е проблем до хикс, игрек или зет лица. Не, извинявайте, не е точно така, защото въпросната Венецианската комисия каза проблемът на прокуратурата в България е това, че тя не се е реформирала от времето на... Значи, проблема на прокуратурата в България започва сталинизма. От начина, по който тя е устроена. Е, като единна и централизирана структура, по същество подчинена на главния прокурор. Ние можем да видим, че през целия всъщност период след промените, аз бих казал, може би имаше един единствен период, този на господин Борис Велчев, по времето на който така имаше някакво просветване и нормален начин на работа на прокуратурата. Ако говорите с колеги от прокуратурата, най-вече защото ги е оставил свободно да работят, без да осъществява вмешателство в непосредствената работа по различни разследвания, след като те се беше възложени на някого.
А самата структура обаче и начинът, по който е уредена прокуратурата и наказателното производство в досъдебната фаза, предпоставя, за съжаление, когато там попадне човек, който няма необходимите изградени така, вътрешни ценности, демократично мислене, свободно мислене и собствена принадлежност към правото и към правовата държава, да се случва всичко това, на което сме свидетели. Да се случват всички тези аномалии, които виждаме в разследванията, в липсата на разследвания, липсата на реакции спрямо случаи като скандала с двете каки, всичко, което се случи около Чанавова, всичко, което се случи около Владимира Янева. И от друга страна да виждаме едно откровенно политическо заиграване от страна на прокуратурата, което е абсолютно недопустимо, защото в България тя е част от съдебната система. Да, аз смятам, че това е много добро решение. Не съм от хората, които споделят идеята за да изваждане на прокуратурата от съдебната власт, но когато си част от съдебната власт, ти нямаш право на директно отношение към политиката. Това е опоручаване на целия модел и изобщо на институцията на самата прокуратура. Апропо, като говорим за прокуратурата, румънският модел в България как би действал? Защото някои казват, ние имаме ето един такъв прокурор, ако имаме втори такъв... Не мога да гадая. Аз лично от една страна, защото, разбира се, адмирирайки... На зрителите, че сте преподавател по европейско право, имате поглед върху, как да кажа, всички добри адмирирайки европейски прави. Това, което постига прокуратурата в антикорупционната прокуратура в Румъния, трябва да си призная откровенно, че не съм от хората, които някак си смятат, че това е магично решение, което пренесено в България ще доведе до някаква коренна промяна и пробив в начина, по който се противодейства на корупцията. Защото мисля, че при нас, от една страна, степента на заболяване на системата вече е прекомерно и просто е необходимо изначално пренареждане на целият апарат за разследване и обвинение. А от друга страна... Това не означава ли конституционни промени, което де-факто е неприложимо? Да, по смисъла на досега постановените решения на Конституционния съд, да. Само, че нашия Конституционен съд е показал, че може по различен начин да тълкува едни и същи въпроси. Някак си там силата на присъдено нещо, кавички, защото това не се дава, я няма. Така. За мен е, пробива при нас няма да стане от някаква такава единна и централизирана структура, която ще вкараме някъде. Аз и мисля, че пробива ще стане от една реална съществена реформа на самата структура на българската прокуратура. И гарантирането на реална, функционална, цялостна независимост на прокурорите, които провеждат отделните разследвания. Пресичането на възможността някой по вертикалата да подрежда как ще мине цялото разследване и цялото обвинение. Предстоят... Например, да. Има държави в Европа, които нямат централизирана прокуратура и функционират съвсем нормално. Предстоят много важни за българската демида, за правораздавателната система избори, освен шефа на Върховния административен съд, който естествено контролира действията и актовете на изпълнителната власт. Предстои избора и на Висшия съдебен съвет. Всичко наред ли е с изборите на съдийското самоуправление? Защото мнозина казват, дайте да направим и нещо друго. Дойде европейска проверка. Не, че беше нещо сензационно на прокуратурата. Не може ли да дойде и европейска проверка на съдийската колегия, на съдийските актове? Не виждам пречка да дойде, но ако се върнем на въпроса за избора на Висшия съдебен съвет, безспорно бих казал, че предвид на българските реалности и условия, смятам, че този избор е дори по-важен от избора на, колкото и така революционно да звучи, на Народното събрание. Разбира се. Само извинявайте, закона... защо проверката на съдиите да не очаквате нещо много от нея? Не, друго казах. Казах, че няма никаква пречка да има такава проверка и по отношение на това как работи съдийската колегия или как работи, което и да извинува съдебната система. Едно от условията за принадлежност на България към Европейския съюз е спазването на принципите и това, което следва като конкретни изисквания към функционирането на съдебната система от върховенството на правото, принципа на правовата държава. Аз не мисля, че съзнателен и разумен юрист, политолог или човек с базисно познание по това какво е правова държава, ще се неме разумно да твърди, че при нас в момента има пълноценна правова държава. Оттам нататък комисията би могла да тръгне да проверява всякакви аспекти на функционирането на съдебната система и аз не мисля, че това е нещо лошо. Ясно. Ако се върнем на въпроса за изборите
за членове на ВСС, в съдийската квоти, респективно прокурорска или в Народното събрание. Силно се надявам, поне в съдийската квота да има някакъв така пробив, за да остане някакъв глас на нормалност в рамките на Висшия съдебен съвет. Не съм голям оптимист. Не знам дали дори ще има, дори дали ще има едни такива пет, как да кажа, самурая, които с цената на наличните си нерви, здраве и нормално професионално развитие, така защитават някакви последни граници на нормалност и разум в тази институция. Ще видиме. Измененията, които бяха осъществени в Закона за съдебната власт, създаваха предпоставки за разширяване на съдийското самоуправление, включително и чрез начина, по който се излъчват членовете на Висшия съдебен съвет. Но нека да видим как на практика това ще се случи, защото с електронни системи в България сме виждали всякакви неща. Чудеса дори. Мисля, че трябва да бъде специално внимание обърнато как ще бъде уреден този избор и какви обективни гаранции за неговото нормално протичане ще има. Мутрите, както се видя, са живи и здрави, бият по магистралите, други бият приятелките си, като Динко. Изобщо, какво? Това ли е доказателството, че е фалирала българската правораздавателна система? Не съм бил много голям. На 15-те на години бях, 93-та-4-та година, но някак си започвам да имам едно усещане за дежавю. Така, степента на разрастване на корупцията, проблемите в някои банки, изгниването на политическата система, едни такива правителства с неясен образ, едно все по-относително и далече от закона, привидно прилагане на закона. Това нещо води до един естествен ефект от всички, които някакси в главата си функционират чрез заобикалянето на закона като врата в полето или чрез директното прегазване на закона, да се считат безнаказани, да считат, че всичко им е позволено. Особено ако тръгнете тръгнете да проверявате в детали, да се ровите и какви икономически игри си играете, какво се случва, Това е ясна тенденция. Тоест, тази ерозия на законността и цялостното функциониране на държавата, която ние веднъж живяхме 90-те години, за съжаление, аз мисля, че тя е отключена и започва отново да се случва. Добре, много ви благодаря. Това беше докторът по право Христо Христев.